Благословено да е името на нашия Господ. Благодариме на Господи за тази вечер и наистина молитвата ни е Божията благодат да бъде върху всички нас и тази вечер. Благодат да разберем Словото и благодат на мен да ми даде да говоря така, както трябва да го говоря това Слово. Така че Господ да ни благослови наистина. Много често и ние като християни преминаваме през доста изпитания, но и като невярващи пак преминаваме същите изпитания. Но понякога сме пред едно такова предизвикателство, знаейки, че сме християни, мислики, че сме християни, старайки се да живеем като християни, в един момент от нашия живот се получава така, че като че ли на тези хора, които не са вярващи, като че повече им върви. Нали, нашата дума е, когато кажем за него, че му върви, той е, че благоуспява. И понякога някакви такива мисли да в сърцата ние си казваме, добре де, аз съм християнин, спрел съм да върша много неща и въпреки всичко имам чувство, че не ми върви. Или нямам някакси благословение, или в живота ми някакси постоянно си имам проблеми, се съм си на едно място си тъпча и така нататък. Нали, такива едни неща си мислим. В семействата ли не върви, с децата нещо не се получава, в работата нещо не се получава, хората печелят добре, аз печеля малко. И едни такива неща започват да се въртат в нас. Така че така с Божията помощ тази вечер ще говорим върху това. И аз съм го заглавил проповедта по този начин, да живеем според Словото на Бога, за да успяваме и в трудностите. Всъщност, текста, който го прочетох, особено 4 глава, 1 стих, казва следното: и така, братя, молим и ви увещаваме в Господ Исус, така както сте се научили от нас, как трябва да постъпвате, чуйте, и да угаждате на Бог, както и живеете, така и да преуспявате повече и повече. Или едно от нещата, или ключа към всичко това, което ще говорим тази вечер е, когато угаждаме на Бог, тогава ще преуспяваме повече и повече. Но още в началото да кажа, понякога нашето преуспяване е малко изкривено. Ще кажа защо. Примерно, в повечето случаи хората мислят, за да преуспяват, това значи, че той трябва да има много пари. Нали така е? Когато видите, че някой е направил голяма къща, то му върви. Ако някой си купил скъпа кола, то му върви. И всъщност, понякога и ние като християни сме изкушени да си мислим, че преуспяването в живота е когато ти имаш много пари. Всъщност, питайте тези хора, които имат много пари и ги вижте дали са щастливи. Изберете си един богаташ и го кажете, спиш ли спокойно? Имаш ли мир? Той ще каже, пари имам, но мир нямам. Вие го знаете това. Говорили сме върху тази тема много пъти. Тоест, още в началото, да кажем, преуспяването не е това да имаш много. Преуспяването е да имаш това благословение, което Бог е подготвил за теб, да имаш мира, да царува мира в твоето сърце, в дома ти, да имаш разбирателството и да знаеш едно. В край на крещата ти угаждаш на Бог във всичко. Защото трябва да ви кажа, че за мен, поне аз така си мисля, че най-доброто благоуспяване на един човек е, когато в сърцето му усети мира на Господа, че живее там. Когато усетиш в сърцето си, че Господ живее там, за мен това е най-голямото благоуспяване, но когато угаждаш на Господ, разбира се, че ще има и благословение в материалния ни живот и в физическия ни живот, но всичко е свързано. Не може да бъдеш, да благоуспяваш в материални неща, а пък вътре в сърцето ти да го няма Господ. Но как се получават тези неща и кога понякога ние сме заблудени, точно това ще говорим тази вечер. Има един текст. Исус Навин, 1 глава, 7 стих, много известен стих, и аз ще ви го прочита. Бог говори на Исус Навин. Не Исус Христос, това е Исус Навин в Стария Завет. Това е човека, който пое израелски народ, след когато Моисей почина, тогава Исус Навин пое ръководството на този голям народ и Бог му говореше и го водише и казва следното.
Само бъди силен и твърде дързостен, та да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Слушайте, не се отклонявай от него, ни надясно, ни наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Тая книга на закона да се не отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Колко много обещания! Колко много обещания! Бог обещава нещо. Където и да отидеш, каквото и да правиш, по който и път да хванеш, винаги ще имаш успех, но условието е едно. Прави това, което ти казвам. Прави това, което ти казвам. Прави това, което на мен ми е угодно. И ще имаш успех навсякъде. И вие си спомняте, значи вижте, имаше го обещанието. Исус Навин го имаше обещанието. Но беше ли му лесно? Едно нещо искам да кажа. Бог му говори лично. Той чу гласа му. Имаше обещание, ще бъда с теб, само прави това, което ти казвам. Исус Навин мина през много големи изпитания. Едно от нещата, които да ви кажа, беше застанал пред един град Ерихон. Спомняте ли си тази история? Тогава този град, ние говорихме много пъти за този град, никой не можеше да го завземе този град. Но имаше нещо. Бог му каза там. За да успееш да превземеш това голямо препятствие в живота ти като водач, ще трябва да ме чуеш. Направи така. Обикаляш 6 дена по този начин и по този начин. На 7-я ден ще викнеш по този начин. Промени ли нещо Исус Навин в това нещо? Промени ли нещо? Имаше обещание, ще имаш успех във всичко, но още в началото му каза, трябва да правиш всичко това, което ти казвам по начина, по който аз ти го казвам. И аз ако бех на неговото място, щех да обикалям 1 ден, 2 дена и на 3-ти ден ще кажа, малумен съм аз, какво обикалям като ненормален? Па и хората ми се смеят, па и нямам ми обяснение защо обикалям. Защо да не променя нещо? Защо па да не викна сега? Защо па чак 7-я ден? Защо да не викна сега в 4-тия ден? Разбирате какво искам да ви кажа, нали? Ние понякога имаме директно слово от Господа. Господ ти казва, прави това, за да успееш. Не лъжи, не кради, не мами, ще успееш. Бъди милостив. Или там, където отиваш, бъди учтив. Бъди смирен. Въпреки всичко, когато правиш тези неща, ще имаш изпитания. Никъде няма веднага да ти се отворят вратите. Но ще трябва това изпитание точно там да покажеш вяра. Тоест, той трябваше да покаже вяра. Имаше обещание, но трябваше да изпълни всичко това, което му каза Господ. Точно така, както каза Господ, той го направи. И на 7-я ден тези стени паднаха. Имаше успех. Защо? Защото направи това, което е угодно на Господа. Защото постъпи по начина, по който му каза Господ и не се притесняваше за това, че може би войниците му се смееха. Или хората там му се смееха. Какво си казаха? Топ Исус, какво ни кара да обикаляме тук? Той знаеше едно. Ще трябва да угодя на Господа. Тогава ще имам успех във всичко, което правя. Във всичко, което вършим, ще имаме успех и като семейство, и като водачи на семействата, и като деца, и като младежи. Във всичко може да имаме успех. Единственият начин е да вършиш това, което е угодно на Него. Въпреки, че хората може да кажат, че си смешен, въпреки, че в началото може да изглежда, че това не, което го правиш, е глупаво. Но знай едно. Завърши го до края, това, което си започнал. И знай, че Господ, това, което е казал, ще го даде. Ще благоуспяваш. И в училище, и на работа, и в семейството ще благоуспяваш, само ако правиш това до край. Не до половината, не до в началото, но до край. Вижте. Йосиф, младеж на вашата възраст, премина през много голями премеждия. Въобще не му беше добре в началото. Братята му го мразиха, братята му го хвърлиха в една дупка, след това го продадоха. Оттам, като го продадоха, работеше като роб. Изведнъж Господ го издигна, застана там в един дом и там изпитание.
Там пък жената на господаря му направи с него така един много мръсен номер, излага, че той е посегнал. Пак в затвора. През колко много изпитания мина този човек, ако чели историята за Йосиф. Много, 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 много изпитания. Но вижте какво казва Словото. И Господ беше с Йосиф. И той благоуспяваше. И се намираше в дома на господаря си египтянина. И като видя господарят му, че Господ беше с него и че Господ прави да успява в ръката му всичко, което вършеше, Йосиф придоби благоволение пред очите му и му служише, и той го постави настоятел на дома си, като предаде в ръката му всичко, което имаше. Вижте, колко много преуспя този човек. Колко много поставиха го, на 2 пъти го поставиха на върха. Да бъде на най-високото място и в дома на неговия господар. И след това знаете, че на цялата египетска земя. Но защо? Защо успяваше този човек? Защото във всичко, което вършеше, той угажеше на Бог. Когато го хвана жената и му каза: ела легни с мен. Какво каза той там? Не мога да се греша. Нито на господаря си, нито на моя Бог. Не мога да го направя. Ти луд ли си? Ти си младеж. Това всички го искат. Нека да съм луд, нека да съм ненормален, но ще направя това, което Господ иска от мен. Точно за това Господ го възнаграждаваше и му даваше да успява. Във всичко преуспяваше, все по-напред. Минаваше пак през изпитания, пак падаше, но през цялото време, и в затвора, и в дупката, където беше, и при господаря му, през цялото време правеше това, което е угодно пред неговия Бог. Но преминаваше през изпитанията. Но всеки път преуспяваше, защото знаеше какво иска Бог от него. Днес питам, знаем ли какво иска Бог от нас, и като младежи, и като мъже, и като жени, и като свекърви, и като снахи? Знаем ли какво иска Бог? Знаем. Но при първото изпитание издишаме. Щом дойде първото изпитание, един път го направих, ама втори път не мога. Може би, ако си млъкна, ще помисля, че съм глупав. Ще ми се качи на главата. И после вече си прави с мен какво си иска. Я да настъпа как правят всички. Нали това го правим? Защото в един момент си мислим, че сме глупави. И точно това е проблема. И не може да преуспеем. И този проблем се остава за цял живот в домовете ни. 10, 15, 20, 30 години си живеем с едни и същи проблеми, защото никой не иска да се смири и да направи това, което е угодно пред Бога, за да може Господ да ни даде да преуспеем в този проблем. Да излезем от тези проблеми. Не може да излезем, защото просто в един даден момент ние не искаме да направим това, което е угодно пред Бога. Правиме това, което мислиме, че е правилно за нас. Защото целият свят и всичките ни приятели действат по различен начин. Но аз и ти и вие сме християни. И Бог ни успял, че ще ни даде да преуспяваме във всичко. Но идеята е да му се покоряваме. Да правим това, което Той иска. Много често и ние като родители даваме неправилни съвети на децата си. И аз искам да ви прочета един баща как дава съвет на своя син. И това е Давид. И от тук трябва да си направим една равносметка. Правилни ли съвети даваме понякога на нашите деца или неправилни? В стремежа си да кажем нещо на децата ни, много често пренебрегваме това, което Бог иска от тях. Пренебрегваме това, което Бог иска от нас като родители да им кажем. И след това децата ни не може да преуспеят. Знаете ли защо? Защото не им даваме правилните съвети. Вижте, когато наближи Давид времето да умре, заръча на сина си Соломон, казвайки: аз отивам в пътя на целия свят, ти проче се крепи и бъди мъжествен. Пази заръчванията на Господа твоя Бог. Как може то Давид умира и първото нещо, което ще каже на детето си, е да насочи умът му не към градината, не към плана на къщата, не към мазето на кой да е, не към нема да отстъпваш, ще настъпиш и така нататък. Вижте какво му казва.
Пази заръчването на Господа твоя Бог. Ходи в пътищата му и пази повеленията му, заповедите му, съдбите му, заявленията му, според както е писано в Моисеевия закон. Вижте, пази всичко това, което е казал Господ, според както е писано там в закона, там в Божието Слово. Така го пази. Не как ти го казват другите хора. Не какви съвети ти дават другите хора. Но там как е писано. Повеленията му, съдбите му, пътищата му, всичко, така както е писано там. И му казва. Според както е писано в Моисеевия закон. И чуйте, за да успяваш във всичко. Каквото правиш и на където и да се обръщаш. Откъде го знае това Давид? Той го живее. Той мина от всичко това. Той не го насочи към нещо земно. Той не му даде съвети некак си как да изхитри, какво да направи. Той знаеше едно. Ако ти спазваш това, което Бог иска от теб, Бог ще те научи какво да направиш. Бог ще да даде да преуспяваш. На където и да се обърнеш, каквото и да направиш, Бог ще ти даде да успяваш във всичко. Това го знаеше Давид и това посъветва своите деца. Какво съветваме ние децата си? Нема да отстъпваш. Ако ти каже някой нещо, ти пък му кажеш така. Нема да отстъпваш. Нема да се носиш така, как се носиш иначе. По-така да си забележителна. Нема страшно. Това му последната бутилка. Другия път ще го пробваме на тестер. Дрегер ли е? Тестер ли е? Тостер. Добре, нека да продължим. Искам да ви прочета за един младеж, който е бил на 16 години. Той се казва Озия. Озия беше на 16 години на възраст, когато се възцари. Младеж на 16 години става цар и трябва да води целия израелски народ. Глава на целия израелски народ. Вижте. Така, името на майка му беше Ехолия от Ерусалим. Той върши това, което бе право пред Господа, напълно според както беше сторил баща му Амасия. На 16 години и той успява, защото по-надолу, ако четем, няма да го чета, но се казва, че Господ му даваше много добър успех. И знаете ли защо? Защото вършише това, което вършише баща му, а майка му беше в Ерусалим. Не напразно дават името на майка му. Това значи, че тези родители са го посъветвали, са му дали един много добър съвет. Какво да прави? Да служи на Господа. И Господ ще му дава добър успех. Добре, това до тук го разбираме. Разбирате какво ви казвам. Сега, връщам се към това, което ви казах в началото. Как става така, че много често се изкушаваме от нещо? Изкушаваме се, когато виждаме, че невярващите успяват, а ние не успяваме. Нали така? Започваш нещо да работиш, не става. Невярващия го гледаш, ушки какво си иска си прави, той успява. Във всичко успява. Тръгваш ти нещо да направиш, не става. Твоите деца са болни, но они не са болни. Ти не можеш да си намериш работа, он не си намира работа. При тебе не върват, при оня върви. Какво става тогава? Какъв е проблема? Проблема в Бог ли е? Проблема е, че трябва да направиш нещо. И това е да направиш всичко това, което Бог иска да направиш, да му угодиш във всичко. Вижте какво казва 37-ми псалом. Облегни се на Господа и чакай Него. Какво разбираме? Чакане. Имаме чакане като християни. При невярващи става изведнъж. Мале, тръгна. Мале, всичко му тръгна изведнъж. При нас не става. Чакай. Облегни се на Господа и чакай Него и чуйте, не се раздразнявайте поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлости. Ето ви отговор. Не се раздразнявай поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлости. Тук Словото ни отваря нещо. Една светлина пада. Всички невярващи, които извършват подлости, ще успяват. Но до някъде. Разликата е, че е до някъде.
Те тръгват много силно, успяват. Въпросът е ти тук да не се изкушиш. И да кажеш, защо аз не мога, виж, той не вярваш, той не прави нищо, всичко му тръгнава, при мен не стават. Само се облегни на Господа и чакай. Колко да чака, брат Църко? Колкото ти каже Господ, просто чакай. 6 дена, 7 дена, колкото ти каже Господ, толкова чакай. Защо? Защото злотворците, казва Словото, ще се изтребят. А ония, които чакат Господа, те ще наследят земята. Чакаш ли? Уповаваш ли на Господа? Това значи, че ти търсиш Неговата воля. Дори да си мислите, че край вече не става, едва ли не вече те хвърлят в огъня, не се бои в огъня, там Бог може да е с теб и няма да се опалиш и дори няма да ти замириш ти дрехите на огън. Просто прави това, което Господ иска от теб. Кое е това? Не постъпвай подло. Не мрази. Не прави нещо, което правят всички хора. Обичай, прощавай, не се бунтувай и не завиждай. Това са нещата, които правят невярващи хора. Ако ние ги имаме същи чувства в сърцата си, какво сме по-различни от това, че идваме на църква? И знаете ли какъв е проблема? Проблемът е, че там, някъде в сърцата ни, ние сме допуснали това огорчение. Това, което ни е било в света. Допуснали сме да започваме да искаме неща, които Бог просто не ни ги дава. И ние ставаме нетърпеливи. И точно там идва проблемите на църквата, на нас като християни. Познавате ли хора, които вече отиват 5-6 пъти на чужбини и се връщат препасани от всякъде, от шамари, от лево, от десно? Говоря за вярващи хора. А познавате ли хора, които успяват в чужбина с материални неща, но се връщат духовно умряли? Познавате. Знаете ли защо е това? Защото някъде по пътя не сме чакали отговор от Господа. Аз също съм го правил тази грешка и знам за какво става въпрос. Просто не чакаш. Бързаш. Защото някой ти казва, знаеш ли, идваш там на месец 5000 лева, 6 месеца, 30 000 лева, една година, 100 000 лева. Потом тази къща, 6 къщи, тръгвам. Забрави си службите, забрави си семейство, забрави всичко и тръгна. И отиваш и се връщаш и без тия 5 лева, къде ги имаше чува. Отрепен, па трябва да връщаш сега тия пари, къде си взел с някой да тръгнеш. И си казва, защо бе, молих се? Молих се, по пътя се молих, Господ назад, аз напред, той зад мен, аз отстрани. Все се намираме някакви такива неща, ама важно, че споменаваме Господ там некъде. Господ не ни е това там маладинчето, с къде търкаш и излиза духчето и си казваш него. Не. Той не е да изпълнява нашите желания. Ние сме тези, които живеем за него. И той е този, който сме обещал, че ще се грижи за нас. Проблемът е, че това, което Бог е определил за нас, ние си казваме, малко е, Господи. Виж ония. Не може ли малко повече от ония да ми дадеш? И там почват проблеми. Ти вече, когато искаш повече от това, което Бог ти е дал, тогава почват проблемите. Тогава започват вече да не вършиш това, което Бог иска от теб. Не вършиш вече Неговата воля, не търсиш вече да му угаждаш на Него, а започваш да угаждаш вече на плътските ти страсти. Защо казвам това? Защото във всички нас живеят плътски страсти. Поне аз не познавам някой още тук да е станал толкова духовен, че да няма нищо, което да го влече. Ако сме искрени, ще си признаем, че всички ние като християни имаме неща, които ни теглят, защото сме още в тази плът. Нека да не се представяме, че сме много святи и на никой нищо не му се прави. На всички не се прави нещо. Но тук идва идеята. Дали ще се пребориш с това, за да угаждаш на твоя Бог? Дали имаш тази вяра, че този Бог може да се погрижи за твоя проблем? Дали знаеш и вярваш, че Той ти поема цялата тежест и всяка ваша грижа възложете на Него? Сега, Малахия има един текст, в 3 глава казва така. Вие рекохте, напразно служиме на Бога. Казвали сте си го това понякога? Напразно служим на Бога. И каква полза, че сме пазили заръчането от Него? И каква полза, че сме ходили с жалеене пред Господа на силите? Ето това са си говорили вярващите хора. Това си говорим и ние днес. Казвали ли сте си го това?
Каква полза сега, че ходих на църква? Даже дадох и 5 лева там един път. Каква полза, че примерно простих на она или ноя, като виж качи ми с на главата? Каква полза и защо толкова неща оставих? Даже и не пуша. Мали, какво направи човек? Даже и не пуша вече за Господ, а още не ми върви в живота. Направиш нещо за Господ и чакаш Господ отгоре да ти фърля в злато, пари, или човека спред цигарите, чека сега да му фърлят пачки отгоре. Нещо много направи той. И ние чакаме веднага Господ да ни се отблагодари, че нещо направихме. Кои сме ние? Едни грешни плътски хора. Не казах грозни, грешни. На вас ви се чу така. Важно, че не го казах. Продължава 3 глава, 15 стих, продължава, чуйте. И сега ние, продължават тези хора да мислят, и сега ние облажаваме горделивите. Да, ония, които вършат беззаконие, успяват. Ето се ще мисля. Даже изкушават Бога и се избавят. Това ми е много интересно последното. Много често, ние като в църква, като вярващи хора, знаете ли, че понякога, когато някой грешен човек, да кажа невярващ, айде не грешен, защото ние всички грешиме, невярващ човек преуспява и за това, че Господ не го наказва, чак се сърдиме на Господ, защо не го наказва този човек. Така ли е? Не е така. Ако е някой ваш комшия, май не е така. Всички, когато успяват, а ти не успяваш като християнин, и си чакаш всеки момент Господ да го накаже, защото той прави лоши неща. Но по същия начин тези хора казват, защо те успяват, горделиви са, даже и се избавят, Господ не ги наказва. И това е изкушението за всички нас. Искаме да преуспяваме във всичко, но искаме и Господ да прави нещата така, както не искаме да ги прави Той. Обаче, тогава, казва Словото, боящите се от Господа говориха един на друг. И Господ внимаваше и слушаше. И написа се възпоменателна книга пред него за ония, които се бояха от Господа и които мислиха за името му. Тия ще бъдат мои, казва Господ на силите. Да, избрана скъпоценност в деня, който определям. И ще бъда благосклонен към тях, както е благосклонен човек към сина си, който му работи. Тогава изново ще разсъдите между праведен и нечестив, между оня, който служи на Бога и оня, който не му служи. Тогава, не сега. Има ден, брати и сестри, когато ще разберете и ще разберем всички заедно какво е благословението да служиш на Господа. Може би сега не го виждаш, днес ти не го виждаш. Може би днес ти си в едно такова изпитание, точно това, което говорим днес, се опитваш нещо и не върви, и може би си пред прага да решиш да се върнеш назад. Вече няма да хода на църква, вече ще си започна пак по този начин да правя. Виж хората как си живеят живота, не ходят на църква, но им върви, не го прави. Просто обикаляй толкова дни, колкото каза Господ да обикаляш, чакай го. Нека си преуспяват тези хора, Библията казва за тях, че в един ден ще се укусят, но един ден ти ще видиш какво значи това да угаждаш на Господа. Дори да мислиш, че вече пропадаш, все повече и повече пропадаш, продължавай да се молиш и продължавай да правиш това, като Господ иска от теб. Прощавай, обичай, не лъжи, не кради, не мами, не се бунтувай. Прави ги тези неща и ще видиш, че в ден, който не мислиш, Господ ще те избави и ще ти даде да преуспееш повече и повече от това, което си в момента. Но пак ви казвам, преуспяването на Господа не е като това преуспяване, което ние си мислим. Когато Господ дава да преуспяваме, Той ни дава да преуспяваме и в духовен аспект, и в материален аспект. Ще имаш и мир, ще имаш и храна, ще имаш и работа, ще имаш и здраво семейство. Това е най-важното, което трябва за един християнин. Радостта на човека не се изразява в материалните му блага, а в духовното богатство, което имаш в сърцето си. Така че, нека Господ наистина да ни благослови. И ако искаме да преуспяваме повече и повече като младежи, като семейства и като родители, нека да продължаваме да живеем според Словото на Бога и да му угаждаме във всичко, независимо каква е ситуацията около нас.
Амин.